спектакъл. Ще има както малко драма, така и музика, така и още много изненади. А сега искам да ви представя днешното жури. На първо място, това е една млада дама с изключително силен дух. Тя е вечната самодива Юлия Аткова. Моля, аплодисменти! На следващо място е уважаваният професор господин Емил Атков от Музикалната академия. И едно семейство, което ни удостило с честта да бъде днес част от нашото жури. Това е семейство Ждракови, които са познати в цяла България като сценаристи и режисьори на най-големите български филми в момента на пазара. Моля, аплодисменти!